Хай YouTube! YouTube! Днеска ще цъкам и League of Legends, това ще бъде първият епизод. Както гледате, почнах да снимам още преди сме почнали на лоудинг скрина и очаквам да почнем. Първият епизод. В момента играя Premade с МК-та 9.9, Дарио си играе той. И аз ще бъда на митле срещу Ането. След че ще бъде лесно. Значи ти с ката ли? Аз съм с Ани. Ахре. Ахре срещу Ани. Ти трябва да я вземеш доста лесно. Аз би трябвало, ама се знае, ще идем. И както гледам, поддържам 50 FPS, 30. И това ще бъде малко гадно, но какво ще направим? Малко хард ще бъде с 30 FPS, ама така ще бъде, какво се направи. Не, 60. Перфект. 60 фотоса си е перфектно така. Стабилно за снимане. За първ път сега преди малко дигнах 90 FPS, бе. То си. Милена, на какви графики играеш? Аз по принцип трябва да почна с 120, ама сега ще отснимаме, затова ми е с 60. Аз ще играя Deathmatch. Да знаете, още не играят дори на Very High, играя на High. И то съм махнал някои опции, така че това е. И аз играя на High, ма с 60 FPS. Но все пак, повече ако имате от 60 FPS не ви достатъчно, не ви е... Данчо само 60 е достатъчно. Както каза Гошо, не е нужно повече от 60 FPS. Аз ще играя... Никой не го интересува. Прав си. Гошо мисля, че клипото ще бъде за Лига, не за CSGO, така че... Дия рекламираш... Аз само че ще играя CSGO, да съм казал нещо друго. Не, просто дия рекламираш нещо друго. Рекламирам го, купете си, я купете на... Намаление? Изхарчайте си парите за едно нищо. Купете я на Милен. Купете я на Милен. Акаунта му ще бъде в описанието, може би. Нищо, че няма такова само. Той няма акаунт, май. И аз обичам да фармя. Знаеш колко обичам ти? Милен пък е. Срещу мен е Малфайт. Ще ме е трудно. Не съм пропускал целия уив, ще го взема. Аз вече пропуснах 1 милион. Втори. Миления от страса. Сега се. Пръсна каска. Утре сутринта, докато мъкна... Утре сутринта трябва да замъкна хамстера, някак се даскала, ама... Ти ще го изпуснеш, бе. Най-много се чуфи буркана. Ти буркан да ще смятай, за толкова не е умрял. Ти се... Абе, госпожата каза да го държа там, смисъл. Още се едно си гледа кисели крастечки. Тя пък ходи разбира толкова от хамстери. Тя се разбира, да, ама... Според тебе, ако разбираш, ще е ли събота и неделя да го дава на всеки ученик? Толкова се гледа хамстер. Другия Тя не ще да гледа хамстер, тя ще да това го дава. Ако го дадат на Миленов там, хамстера отива. Айде, отиди. Той кучето му и такова, первезно и хамстер. И хамстера, човек, какво ще прави, кучето ще го изнасили. Ай се е лук. Анди снимам и съм пуснал такова, дори глас съм пускал, така че внимавай, ако говориш. След малко си напакше. Где да са... Иви. Този милион, пропуснах него. CSGO Deathmatch, ще снимаме, не? CSGO Deathmatch. Дай, махни, бе. Сега ще рекламирам CSGO. Реклама. Реклама. Много реклама. Бре, то си има 1000 поесанки Малфайт, аз не го купя. Казих са какво направиха те. Те са остраха направо. Малфайт има поесанки. Сега.
Аз няма да говоря много, само трябва да ми казвате, когато прочи. Тихо е! Еми, Пускам, дано да ни пращи, това ще е хубаво. Дай Боже. Обаче В най-тъпото 9 аз почвам да снимам. да знае, че снимам с Фрапс. И И аз затова, ако сваля случайно екрана, не съм новак, не знам как да задържа клипчето да не се спира. Така че се опитам да не свалям екрана. Това не може, ако го свалиш да спира винаги. Точно. Защото аз не знаех, че може... Аз се сещам леко, като снимам. Е малко И гадно. аз усещам, аз съм с 55 FPS, ама... По принцип 30 държи, не знам как ще е в тимфайт, ще бъде малко по-трудно. Така е с малко. Тя е рекална, ама както и да е. Случвало ми се да искат те се след като тя е рекалнала. Ако някой ми каже как да се оправя оня там Game Booster, ще е много добре. Тоест, какво искаш да му правиш? Да пусна CSGO с оня Game Booster там. Ясно. Избираш си директорията на играта и... No small fight, watch me. Мой играе много Дариус. Ти се сманат на клипче. Не се абонирайте за Black Monster GFX. Много лъжи. Няма пропускам уейв. Няма. Ох. Санчо, той я стреля като тебе съвсем. Как кът мене, бе, Гошо? Ти само стоиш кликнал и стреляш. Той чака ли деве като пската. Това казик вече за втори път ми ганги, аз ще ми трябва ганг, защото като гледам 1-4 Ами ще ти трябва ганг. Чакай, 2-4 станат ми. Чакай аз. Много мала поченки на тъсахри, бе. Много мала поченки, бе. Що те, бе? Даваме нещо не работи между другото. Може и да спра да снимам, ако случайно в Teamfight ми върви повече от по-малко 30 FPS. Или пък да се настроя на медиум графики. Майки, бе. Веги лолове, най-хубавите графики. Чакай сега ще го правим. То няма много голяма разлика между графиките. Еми аз като ги променям, не усещам нещо да се променя. 52 FPS ще снимам. Така е. Пак е 30, де. Не, наистина пак е 30. Смени ги и пак е 30. И на мене CSGO-то ми върви с 30, докато снимам, а в принцип е 60. Ще снимам ли с на CSGO? Даже в момента снимам, Данчо. Гошо, сериозно? Какво стане? Клип в клип? Еба, ти. Снимане. Аз съм изключил звука. Така е. Пак аз или иначе говоря от телефона, тъй че ви няма се чуете. Чакай де. Как е? Да. Скоро пак ще почна да говоря от компютъра и да. Какво, върви ли ти добре? Като снимаш? Да. Мисля да знам. То най-скапаното е когато качваш още. Лукса, Лукса 0-3 е мой. Ама Кейтлина пак е 1-1. Тя като мен е. И аз умрях един път. Кейтлина е 1-2. Какъв е то с... Да. Кейтлина е 1-2. Обърках се, моя грешка. Просто трябва да го набагам след малко, ще му чупя главата. Можем да ги бием тези сега, аз съм сигурен в това. Late game, Кейтлина ще става финат. Между другото най-скапането е, че снимам на сериите си. Това е просто да бях снимал на нормалките, ама айде. Ох! Данчо, той разчита само на миньони. Пуска тебе така с нубче. Аз съм нуб, така ли? Нуб си! Айде сега пред клипчето, защото... После като играем 1 в 1 да ми кажеш, че сте зад миньоните. Гангеха малко. Сериозното е с трипл шота на блока не го убих. Аз размазах и двамата.
Чакай, си купя малко айтем, ще видя ти. Добре, мечката ме уби. Еми, това беше много скапано, ама. Може и да флашна. Може, тя ма си тъп. С 30 FPS съм на четвърти. Someone, кой той? Sometimes трябваше да напиши, ама как е? Саман също става. Не става. Абе, ти не ставаш. Абе, то с малко файта, бая, пеши играйте, като го гледал. Виж му айтема. Пак може и оня дет за хил ти. Мана да. Ела тука, бе! О. Пиля. С маста. То всяка взема улта, знаеш как ще го попиля? Аре бе, искам да си ползвам хубаво улта, не. Затова топа е. Няма взем да дойде джунглата ли? Добре, то сега кога да го признавам за пълния батак. Чай. Ще вземе да гангне. Добре, мой, нали идваше топ, бе? Идва, той не знае къде идва, той един ганг няма направо. От един митка, ма как ще вземе? Никак. То с мама му кучеш като скала. Той е куче вече, от скала на куче стана. Куча скала. Но аз имам факт колко Кейтлина. Кейтлина 4-2 лада, фак. С това. Ела тука, бе, скаличка. Взеха си, той е хубаво. С пак, бе. Darius forever. Не, както и да взема чиманата ми, като гледам как свършва. Но сайта между другото, до сега не съм го купувал този път. То с моя ли? Да. Що е хубав е? Особено за Афри. Не знам, ма не съм го купувал. Ето си имам брат, този програм майте ми живее. Много брутален такъв един тъп скапан. Вижте го казах са, къде отива и аз се чудя. 8-8 ние ги настигнах при Кейтлина 4-2. Стигнах ли? Ще го стигнем. Може и да ги убием. То с мангал. Малко ще чуя. Сега сме жълто. Ето. Между другото, що ни пикват като АДК и Дрейва? Много рязко съм помнил. Те са супер данжова, стига фейтва. Беше много близко да ги убия, пак и аз нямам ганг. Излагам се. Много добре. Кеф. Аз ми този фарм, бе. Ще ти го. Тука, бе. О! Чакай. Ето, то свашна. Няма флаш. Той е зад гърба ми. Как си? То Фидъл не знае какво пише. Много мразя такива хора. Вземат един кил вече и се кефят. Той е един, да, 1-0. Да, разбираш, аз съм го изцедил, няма, то сега 1000 хил, то няма идва да го бият с магики, няма. Трябва да го тепа. И той не трябваше там да ганги, ама. Той е тъп. Тъп почва. Автоматик. Ела тука, бе, ела тука. Аз на тебе, мамо ти, бе. 5 капки, ти сега ако не го убие, познавам. Умря. Целям друг. Еми аз не мога, 1-4.
Your butt. Доста ме смешен. You don't have mana, they don't have target. Okay. Хайде, Данчо, тръгвай. Таман. Аз топа го щупих вече. Аз ще тръгна, ама Фидела ще бъде репортнат накрая. Нормално да Тропнала ми алга. Снимаме драконче. Колко да съм? Гъджа. Поне той успя да взема. Аз ще трябва да ревъкат Нитрон. И него, и там ще го има в описанието и Нитрон. Ще го спонсорира. Спонсорира го този. Я дай да видим, сега просто ще тура някаква музичка. Ще снима ли, бе? Да. Да се наснима. Още ли снима? Данчо, при тебе не знам как е, ама... Още не съм с по телепорта, чакам го за спешни случаи. Добре, Данчо. Да, е. С. Очаквам Кейтлина, тук стои тя затова. Едната част от клипа е 12 гигабайта, Данчо. Другата част от клипа е 14 гигабайта. Ето, казах Колко снима, че? 2 часа. 10 минути. 10 минути. Чакай, аз 6 минути ми 4 гигабайта. Да го спирам на този клип, що да го правя? Не го спорям. И ако ми вземе цялото пространство, какво ще го трябва? Ти като качиш ще го трижи, много ясно. Аз ще го кача като 3, обаче ако продължи да си игра повече от 40 минути, аз какво ще правя? С 87 гигабайта свободно. Къде съм тръгнал да снимам? Нещо не знам. Да с моя изям, айде. Флашвам. Данчо, може да снимаш, ама не точно на лига, защото иска доста голям запал. Бе, брат, не мога да се пусна дъбъл лута, бе. Цъкам, то не се пускай. Ами тя Кейтлина взе един кил и къде. Абе, долу горе навсякъде ги потърите ги болни. Аз сега отивам на топа с един телепорт. Да сега билдвам, брат, само ади. След малко като почна танк и няма видео. Знам дали някой снима на лига с 30 FPS, ама аз не усещам лага. Пак и няколко път се дига на 40. Ще пусна лоу графиките и ще видите какво става. Да, като бронзари ще стане. Не, че ги обиждам нещо, тя съм бронзар. Път съм всеки е бронз, всеки знаеш какво става. Остава, капулите си. О, чакай, то случи. Ще ги биме. О, ес! Ти вече си 4 иллюминации. Да, сега и ако бях 44 фар направо, просто снимай. За доказателствата й. Юселес, Лард. Юселес. И то с капан е Юселес, много ясно. Чакай. Видите го този миньон, не дразни ме. То ще спре елимация с мизерните кюте. Отдръпне и ще яде едно кю. Аз заминавам топа. Данчо, искаш си? Ако не са го взели са го. Много жалко. Между топа моите видео е такова малко файтчето. Няма го да сега. След малко може да даде. Ами ти да ми дал трюка всички, аз искам да си. Той отиде. По-добре плаши, докато всички са на мици, докато се занимават с Фидала. Чакай, ето с Фидал какво ги направи? С Фидала ги изядем. Аз сега идвам и тук ги гърбя. Атака. Fuck you, така, няма скачам, защото Да, ще умреш ти. Не, Анто имал стън, иначе тя да скача. Ай, ще кърмидей. Useless! Да, бе, ще го дръпнеш от тука до тука. Да, долу-горе мисля, че трябва да го дръпнеш, ама както и. Почти дръпнаха някой.
Аз може да нямам килове, обаче геймджа ми просто... Някой, айде, топа работа си. Топа работа, да, трета работа си отиде. Да, 38 хиляди. О, и аз миньоните ни дойдоха. И че му ги издефя. Умря? Да. Както това. И как взе кил, бе? Как ли? Кил ли? Да. Еми, използвах си улта, игнайта и Сусян, ди Сусян. Цогу. Ами той тръгва, не чака, той ще чуптерите. Чупи, аз. Ари, флаш ни го вземи, бе. Нямам флаш. Ти нямаше бутушки. Той може да ти избяга както си иска. Така е. Цогу. Ти долу ти го смайтна и мисля, че ще го късне. Не, той няма шанс, бе. Все пак съм аз, къде ще късва, виж. Кой, някой идва ли? Да идва. Аз имам... Кой идва? Чай да го посрещнем. Да, са двама, защото... Айде, я стоиш на какой. Врати джам парти. Така, дракон ще да правим. Табълето трябва да фокусира по принцип хората, които са на малко кръв, обаче ние направим така. Ето го, виждаш ли го? Виждам го и тук дори. Виждам го и сега тук. Виждаш. Чакай, че трябва... Взехме го, браво, много сме добро, значи. Ела така е. Мерсита с Магнайта, бе. Жив! Аз имам поисънка за хелти за мана. Не знам, що съм в 20 минута. Дай 20 хелта. О, топа ме го пипнаха, бе. Дай, ще го щупя, да бе. Няма да го щупят определено. Не. Айде, хафнаха го. Давай, каква е тази армия, Емилине? Нямам сина идея. Айде още една идва да чува как си щопа си отиде. Ами като аз ако бях там, ще ги сваря на всичките, бе. И аз съм там. Както съм на 114 фара. Кю! Хидра, айде! Опазил. Ета слух, човек. Как ще избяга аз от тях? Тя се е добра, 5-3, 5-4, 11. Аз съм 5-2, ти си 6-5, Кейтлин на 8-4. Бим ги. Много ги бим. Не. Ко не, бе? Този близк ранка не мога да му отиде с кука. О, някой идва ес. Казват ми така се паде. Заплашително. Къде ще си лагна. Добре. Айде. Чупия. Изсиктен. То с мангал дойде, бе. Жив съм. Долу дойде, бе. Ела тука, бе. Ела, бе. Пръсна. Краската ела, бе. Мале, как оживях? Обаче ще мисля на кюто. Що не дръпна жабата то с мангал, бе? Ути, бе. Не зяждаш го между другото. Фана го. Не. Добре, бе. Защото имаш и щит там, то явно не е жил щита. Но преди то стария трябваше да вземе щит. Ма що не го взе? Защото е много. Продължавам тук с някакво мизерно AD 314. Не знам, ще го играе. Не, то ни дава щит на такова, на... Тук се биеш. Да, когато поема демидж не им дава. Ков този казик се... Да, почнем топа, е. Казик се е фиднат 6-3. Той е най-хубав резултат. Аз ботам следва, че нямаме запасите с 100 милиона. Че? Бам. Я ги дръжте там на мид, казвайте ако някой идва, малфайта се унищожа. Не, той е на мид. Това е на мид, бе. Ето е! Аз нали ви казвам тук? Идва някой, ела така, мама ти. И то съм умря. Помага! Улти. Си ти, Да се върна да му пусна кю да го късна, ама... Не успях да го късна аз пък.
Идеите кафеки. Yes! Това беше мой кил, чисто мой. Аз си взех соло. 7-4 са, бе. 8-5. Между другото ти и Кейтлин имате еднакъв резултат, само че ти имаш повече минимум. От техните кой е най-слаб е 8 Блица? Той е Блица, ама и фул спич прави. Това е човека. Между Дракон, Това е просто демиджа. между че може да направим барочи. Ние ще го направим, аре да ходим да го правим. Чакайте, после нещо прави там, трапове. Чай сега, тук... Чакаме ли някой е просто мъртъв? Станаха ми 2 бомбона, бе. Аре, тя от топа, нашите миньони ще ги няма, бе, гледай, те търят, гледай, техните миньони по 100 стреля ще се събират, нашите по 2 там, ако оцелят след една... Това беше фил. Фидела! Не бе, ко направи бе, Фидел? Ани умря. Чакай! И то умря. Да, знаех го. Добре. Найс. Еми то само аз умрях, ние им взехме 4 човека. Тъс Кейтлин, каква мизерна хел. 4-11, айде кеф, бакс, кеф, аня. Яде кия дурни учили. Тоест, Дани Кей цялата кой държа. Тоест няма да шилни. Те се ката. О, топа, моля ви остави, че ви го искам. Арма. А не, на бот ще отида, че там ми е блюбъфа. 6-41. Гошо, тук ли си още? Клипчето вече е 26 минути, я ги свършвайте те, защото той ще стане 40 гигабайта клипа, аз знаеш колко ще го качвам? Един ден. Кош го няма, бе, малко ти сники тацък. Смятай ми отморят клипчетата му 6 минути, той прави по 4 гигабайта клипчето. Не, такова повече. Той няма какво да каже момчето. Аре бе, Дракона кой ще вземе? Малко ще изчакам тук база за... Има 60 парички. Сериозно? Не. Отнага ли го е? Айде са. Ник взехме и Дракона и си взех кил, перфект. Виж Анито е! Ани Усиан, Данчо! Тя са на капка Хилда. Те умряха. Поне Анито. Няма ли ул, бе? Няма. Тя улти е тук да ми късне. Тя даже го изнесе, бе. Че този пак и оттам мина. Сега е, че. Професионалист. Мина там, бе, го пак. Той се отиде на топ тъгът, тъс още там го търси. Мамо. Малко те спелвам. Ами ние тук ще ги щупим вече. Отивам. И да умре, имам телепорт, пак ще отида. Чакай, брато. Чакай, къде е, бе? Ай, сгъпна бе, бягай! Човек, ако бях успял да го чарна, то Казикс беше мъртъв. Не успях да го чарна. Да, всъщност аз го чарнах, обаче не успях да отида назад, да се ултя с улта, ама... Така, получава се така, какво да съм. Ай, сега да си бием тия ранкети. Да, дигна дивизия. Да снимаме някакви тъпи. Такива, в смисъл. Скапани клипчета. Например, като на Сиф HD, ако си го гледал.
Дел ли сега? С HD да. Направи full speed. Аз гледал съм го клипчета на си HD, това че просто не съм говорил за него, не означава, че не съм гледал. Ние да правим такива, направим full speed. Ние сме правили вече. Добре, Джулка ги направим след план. Джулк флаш или не. Правили сме го на това, като играхме на Hide and Seek на това на... Кажи го мапа е, Crystal Абе, Sky. няма. Ако то скочи... Какво? То скочи, скачаш ще. Но ясно. Чакай! Yes! Аз губих! Добре съм. И пука, че ми къснаха, че улти. Не е проблем. Ти се съживява, ето съживява за... Вижда, Виждаш кристалчето почти се направи. Ето, гледай сега отдолу. Чата гледай. инхибитор. Респаун инфо. Взе го! Не го взе, подявам те. О, бах ти, саднах. Ясно гледах. Бах ти като се так. Взех кил най-после. О, гледай сега Дарио с тази бутушка. Майко, ще фръкне. Айде да ги бием, бе. Кой ще кажете? 300 минута много ги държах. Реално много живеят. Им трябва толкова башница. Добре. Айде, GG. ще пускам за мен. Please report our bot. Аз не съм си пуснал алчата, няма смисъл сега. Ти знаеш как писуват в алчата? Тоест казах се, spam in my team, chat me, then you kill me. It's that great, that they flame me. За sister here, някакви... някакви тъпчи. Ай, чупите то с някакви. Ай, финишвайте. Чакай. Абе, и Дариуската е тука, Идва. Човете. Виж, дойдох. Ето това. Да припкай. И това беше видеото, край от нас.